skъпи татко, честит рожден ден! Днес 20 април е специален ден за един наистина специален човек. Нашият баща Васил Тодоров от село Чомаковци. Ние, твоите синове, Ники, Тодор и Данаил, искаме да ти благодарим за всичко, което си направил и продължаваш да правиш за нас. Благодарим ти за грижите, за подкрепата, за силата и за примера, който ни даваш всеки ден. Честит рожден ден, ден, 20 април е специален ден. Желаем ти здраве, щастие, пътувай сила и още много години, изпълнени с усмивки и радост. Нека всички твои мечти се сбъдват, а ние да сме винаги до теб, за да споделяме заедно хубавите моменти. Обичаме те. Твоите синове, Ники, Тодор и Данаил, от Васил Тодор за неговите деца. Ники, Тодор и Даниел.